Започвам с по-сериозните въпроси. Как да реагираме на предателство? Предателство свързано с изневяра, защото изневярата е предателство. Да попитаме Таро, как да реагираме при изневяра? Ето я връзката. Ето я връзката, четворка жезли. Това е основата, това е връзката, това е стабилността. Ето я карта любовниците. Ви погледнахте ли кои карти се обърнаха? Карта любовниците. Таро ще дава отговор, когато става въпрос за изневяра от мъжка страна, т.е. когато мъжът е изневерил. Добре, да попитаме Таро. Как да реагирате? Ето я жената. Директно Таро казва. Развод, раздяла. Абсолютно. И вземане на всичко материално, което сте придобили. Задължително трябва да докажете вина. Трябва да се мине през съд, ако сте в законен брак. И трябва да искате това предателство да бъдете обезпечено. Не се прощава. Оставяте го да стои сам. Оставяте го на страна. Да си ходи, да си се наслаждава. Изневярата е предателство, казва Таро. Изневярата не само, че не се прощава, не се дава шанс, не се говори, защото когато вие дадете разговор, това също е даване на вашата енергия, даване на внимание, отдаване на шанс за разговор. Един предател не заслужава никакво, няма какво да се пояснява, няма какво да се говори там. Дано, който трябва да чуе това съобщение, обезпечава ви финансово и да се хваща влак, казва Таро. Дано да ви бях полезна.